Театър Вилекула представя. Нейде в Стара планина има къщичка една. В нея стават чудеса. Хайде, бързо с нас ела, че благуните, аха, започват своята игра. Той е Гарбър, погледни, смел юнак е, запомни. С него без да чакаш ти приключение хвани. Вижте, Елша, е това, има тя една мечта, да е по-добър света. Парам-парам, парам-парам. Скъц помидрен, дрън са те, малки смешни духове. С тях усмивка те зове, чак до късни часове. А това е Чичо Боб деца, майстор най-добър в света. Той умее куп неща. Парам-парам, парам-парам. Благуните. Твърдо сварени яйца. Първа част. Добро утро, Елша! Добро утро, Гарбър! Елша, да? Какво има за закуска? О, умирам от глад! Не знам, току-що останах. Чаках те да закусим заедно. Е, добре де, хайде, хайде! Е, ама... Какво? Чакай малко да повъртя и с другата ръка. Ето... Е, Елша, гладен съм, не издържам вече. Ами и... да? Няма нищо. Елша, тук няма нищо. Къде ни е закуската? Ух, нямам представа. Я? Чичо Боб не ни е направил закуска? Да, може би е бързал за някъде. Ех. Сигурно ще се върне скоро, а като се върне, ще закусим заедно. Не издържам вече. Гладен съм. Къде ли е отишъл Чичо Боб? Чакай! О! Гарбър! Какво? Сигурно е отишъл за билки. А как позна? Ами, взел е кошницата, с която рано сутрин отива за билки. Сега какво ще правим? Потърпи малко. Той сигурно също не е закусвал. Като се върне, ще закусим заедно. Ама... Не издържам вече. Гладен съм. Знаеш ли, Гарбър? Какво? Хрумне ми нещо. Какво? Всяка сутрин Чичо Боб сам ни приготвя закуската. Да? Нали? Искаш ли тази сутрин ние двамата да я приготвим сами? Ама това е чудесна идея. Нали? Чудесно! Но ти знаеш ли как? Какво обича да закусва Чичо Боб? Чичо Боб обича филия с мармалад и варени яйца. Така, така. Слушай сега. Така. Взимаме. Така. Хляб. Имаме. Добре. Момент. Оп. Мармалад. Хоп. Имаме. Супер. Чакай, чакай. Яйца. Имаме. А сега супер. Да започваме. Хайде. Хайде, хайде, хайде да започваме. Ние сме помощници добри и тази сутрин сам сами. Закуска ще приготвиме, нали? Ние сме помощници добри.
остави, а сетне бавно размажи. Готовите филии пък ти в подноса нежно постави. Яйцата най-накрая аз ще ги сваря за четвърт час. Ние сме помощници добри и тази сутрин сам сами закуска ще приготвиме, нали? Ние сме помощници добри. Помощници добри. Помощници добри. Ей, какво правите? Ами, подготвяме закуската. Да, така. Сами. Какво лошо има в това? А къде е Чичо Боб? Отишъл е за билки. А ние с Гарбър искаме да го изненадаме, като приготвим закуската. Точно така. Така ли? Оп, хе-хе. Но, два, три. Ей, Гарбър! Какво ще правиш тези яйца? Ще ги варя. Добре, ама как? Как? Сега ще видиш. Така. Ще поставя яйцата в тази купа. След това ще ги сложа на котлона. И после ще включа печката. Стоп! Ти знаеш ли, че на деца не им е позволено да пипат такова печката? Ами да, Чичо Боб не ни разрешава. Спокойно. Нали съм на 1200 години? Знаеш ли колко печки съм пипал? Аз ще я включа. Благодаря ти, Дрън-дрън. Благодаря ви, духчета. Без ваша помощ нямаше да се справим. Гарбър, подай ми приборите. Добре. Опа. Така. Заповядай. Благодаря. Между другото, Чичо Боб обича варени яйца за закуска. Ама трябва да са твърдо сварени. Просто между другото. Това го знам. Даде, ама като го знаеш, тогава ми кажи, знаеш ли колко време трябва да се варят яйцата, за да станат твърдо сварени? Елша? Да? Колко време трябва да се варят яйцата, за да станат твърдо сварени? Не знам. Как така? Ами сега какво ще правим? Питай, ще ти кажа. Добре, питам. Колко време трябва да се варят? Колко време трябва да се варят? Така, благодаря ви за този въпрос. Варенето на яйца е много-много сложен процес. Според моя дядо, който ядеше само яйца. Ама много. Сутрин, обед, вечер. Само яйца. По цяла кошница, по две, по три, по пет. Ще ви излъжа, не знам. Много. И то забележете. Много е важно. Твърдо сварени. Разбрахте ли? Та според него, такова, как беше, те са това, такова, това дето, после с... Ясно. Какво ти е ясно? Всичко ми е ясно. Слушай, за да ти стане ясно. А какво ще стане след това, ще разберем при следващата ни среща. Парам, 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 парам.